нека да го дискутираме този въпрос на правна комисия. Отсъствието на колегите действително налага обследване на правилника с оглед санкционните последици във връзка с неприсъствието. Не е вярно и твърдението, и спекулативно е твърдението на колегите, че отсъствайки те не получавали нищо. Не е така. Отсъствайки получават една трета от основното си възнаграждение. Това не е нищожен размер, все пак е сериозен размер. Особено пък във възприятието на работещия българин, на когото тази една трета всъщност му е средната работна заплата. Но при всички положения се налага да се съобразят мерките, т.е. да се съобразят санкциите и правилата във връзка с това, когато имаме отсъствие на цяла една парламентарна група, могат ли да се извиняват отсъствие? Това е първия въпрос, защото очакваме да се появят и извинителни бележки от ръководството на парламентарната група.